Знаете ли, че много от бизнес информацията в интернет не е достоверна? Но не така стоят нещата с нашия надежден източник LeaderBG. Там винаги може да намерим актуална бизнес информация и събития, които може да участваме. За мен LeaderBG е един достоверен източник на бизнес събития и не само, също така на доклади и анализи, които са много важни за развитието на всеки един успешен бизнес. LeaderBG за мен е незаменима част от моето ежедневие, така че всеки ден аз събирам нужната ми информация, за да съм в час с всички актуални теми към момента. За 2024 година мога да пожелая много разнообразни събития и новини, да продължават да вдъхновяват своите читатели, да продължават да правят интересни интервюта с успешни предприемачи, които да ни вдъхновяват с техните мотивиращи истории. Така че аз, Димитър Карамихайлев от Automatix, желая успех и здраве и благодаря за вниманието.